Сега, каква е причината да правя това събитие и да разкажа малко за себе си, от кога провеждам курсове и как протичат те до този момент. Завършила съм астрология в Съюза за астролози Иван Станчев преди около 9 години и от преди около 6 провеждам курсове по астрология в ниво начинаещи и ниво напреднали. Тези курсове обаче, общо като програма за двата курса, те продължават около 7 месеца, което сами може да си направите сметка, че е много дълго като време. 3 месеца и половина е курс начинаещи, 3 месеца и половина е курс напреднали, между които имаме около 2 седмици почивка. Хората да си наваксат материала, да си прочетат курсистите темите, и самите групи не са повече от 10 човека. Работя в малки групи, защото предпочитам да знам, че мога да отделя време на всеки един от учениците, отколкото да правя едни големи групи и да чета един материал, който не е особено разбираем остава за всеки. Затова групите са ми малки. Но какво се получава във времето? Тези 6 години научих много неща във връзка с самите курсове, защото те има интерес за тях, хубави са и са изключително полезни, защото аз поднасям информацията, така както пиша статиите си разбираемо, така и курсовете ги правя наистина с огромно желание, с даване на всички знания, които имам, с много практически знания и отношение към всеки един ученик. По тази причина те са и в малки групи. Има случаи тук хора, които са искали да се запишат и съм казвала в последствие, че местата са запълнени, защото просто не мога да правя компромис с качеството на работата си. Тези курсове начинаещи започва всеки септември, което беше първия знак при мен по отношение на обратна връзка от другите хора, които казваха, че няма как да чакат до септември или че няма ли как да се започне по-рано. Нали? Разбирате, че от 12 месеца, при условие, че 7 от тях ние се обучаваме, 7 и половина, с почивките между тях, няма как да прави успоредно друг курс, успореден на друг, например, напреднали, да съчетае с курс начинаещи. Просто чисто времево и енергийно е непосилно за един учител. По тази причина, това е една от причините, по която реших да променя стандарта, по който предлагам този курс. И тук става въпрос единствено за ниво начинаещи. Другата причина е в процес от тези 3 месеца и половина. Има хора, които не могат да идват. Един път в седмицата се провежда курса, той е вечерен, хората си блокират зимните месеци, знаете, става студено, поледици, трудно се чака транспорт в 9 часа, като свършиш от курса и трябва да се придвижиш към дома си. След това има проблем с паркирането на коли към 6 часа, знаете, в София са зони и така нататък. Тези, които пък живеят извън територията на нашата страна и са в другото земно полукълбо, те имат проблем с часовата зона. На тях им е почти невъзможно да се включват в този курс. Остават през нощта да присъстват на курса, не успяват да наваксат, за тях също се оказва неудобно. Аз също съм за живите срещи. Поради тази причина съм направила този курс по-различен. И сега ще ви разкажа какво е по-различното. Първо ниво начинаещи, съм решила да се провежда в така наречената онлайн среда, като аз работя по обновяване на програмата, по която обучавам всяка година. Това е така, защото аз всяка година надграждам себе си. Аз постоянно уча курсове, карам не в България, в чужди школи. Постоянно уча нещо ново. И аз самата се променям по начина, по който тълкувам, надграждам, виждам нови страни от астрологията, тя е необятна. И това е причина да се налага аз всяка година да си променям курсове. Това лято съм променила напълно програмата за ниво начинаещи. Сега ще разкажа за всеки един от уроците.
И в тази програма съм направила едни видеа, които са дълги между 60 минути и 100. За съжаление не успях да се вместя в 1 час, защото когато застъпвам дадена тема и се старая тя да бъде максимално изчерпателна и полезна за хората и да успея да покрия нивото на всички ви, които ще гледате това видео в дадения урок, който имаме, съм се старала максимално много да разкажа. Давала съм много практически примери, отваряла съм карти, тълкувала съм картите, обяснявала съм, така че вие нямате суха материя единствено. Тези видеа са 15 на брой, които времетраенето им варира, достигат близо до 2 часа имам видеа, които са много по-богати на информация, просто темата е по-обширна вътре. Сега ще разкажа за всеки един урок. И към тези 15 видеа на 5 октомври съм си избрала дата, на която да стартирам и да открия една затворена група във Facebook. 5 октомври съм я избрала благодарение на елективната астрология, която избира кога е най-добре нещо да бъде стартирано. Тази лекция и това обучение, как ние да избереме най-добрия ден за, да речем, стартиране на бизнес или преместване в нов дом, това е така наречения елективен хороскоп. И аз съм избрала елективна карта да ми бъде 5 октомври, вечерта ми хареса чак в 23 часа, защото в елективните карти се избира и време, в което се започва. Така че това е времето, в което аз ще направя тази затворена група и в нея ще поканя и всички ученици, които вече са завършили при мен. Независимо дали е първо ниво, дали са и двете нива, без значение от това. Идеята е в тази група да имаме една подкрепяща общност, която да можем да споделяме, да питаме, да си помагаме. В момента такава общност съществува в Viber групи, които са за определената година. Имаме, да речем, курс за начинаещи астролози 2024. След това тя е преименувана на напреднали астролози, но ние с тези 7-8 човека общуваме и разменяме информация. До ден днешен излизаме, хапваме, пиваме и всеки споделя, ако нещо го притеснява, пита в тези групи. Идеята е в момента всички тези хора да бъдат събрани в една Facebook група и всички тези хора да могат да бъдем една общност, която кой докъде е стигнал, да може другия човек, който има информация, който знае, да може да го подкрепи и да се отзове на нуждите на някой друг. Както и разбира се, съм така съгласна всеки да споделя, всеки се занимава с нещо, има нужда от някаква подкрепа, има нужда от съмишленици. Нека чисто по водолей да се подкрепяме и да имаме една общност, където да знаем, че сме повече разбрани, отколкото по принцип бихме могли това да ни се случва всеки ден навън. Така, за видеята обясних. Имаме 15 видеоурока. Така, другото, което имаме са 2 тренировъчни теста. Първият тест е в първата част, той е някъде след 7-8 лекция. Този тест може спокойно да ви провери знанията, свързани с това, което вие до момента сте преминали като курс. Може да си го изтеглите, да си го решите, ако имате въпроси или ако нещо не ви е ясно, пропускате го, оставате го. Плюс тези 2 тренировъчни теста, като единия е в първата част, в първите 8 лекции, втория е във втората част. Към тези 2 теста има един финален тест, който вече се прави тогава, когато вие смятате, че курса е завършен и смятате, че сте готови да пристъпите към финалния тест. Там съм заложила на много важна тема, която искам хората, преминаващи ниво начинаещи, да знаят. Кой дом от какъв знак се управлява, къде е управителя на този дом, планетата къде се намира и какво означава това. Защото всеки един дом означава различни теми в нашия живот
и всеки един дом е етап от нашия живот. И по тази причина, за да можем, защото с ниво начинаещи, вие ще можете да разчитате. Например, тук една от момичетата сподели, че не се е чувствала добре на затъмненията, да можете в момента, в който има затъмнение, да си заредите картата, да видите къде попада това затъмнение във вашата карта, или новолуние, или пълнолуние, и да имате обяснение какво да очаквате. Да можете сами да разглеждате вашите карти на вашите близки и да имате обяснение кое на какво се дължи и защо така се случва. И какво да очаквам, и въобще да имате една много добра база, с която да си помагате от тук нататък, гледайки планетите. И последният тест е свързан с това, като там съм задала и въпроси относно анализа на самата карта на човек. Защото ниво начинаещи, нейната роля на самото ниво, ролята е да изучи тълкуването на нашата собствена карта. Защото ако ние се чудим с какво точно да се занимаваме, първият отговор ние го намираме в нашата рождена карта. Нашата рождена карта е нашия договор на душата, там има подробна информация във всеки един план. От това какви болести са ни заложени, до какви са нашите таланти, какъв е нашия потенциал в личен план, всичко това го има в самите ни карти. Идеята от курса начинаещи, вие да можете да разбирате, гледайки вашата карта или на някоя приятелка картата, да видите какво пише в нея. Когато вие разбирате тази карта, когато умеете да обяснявате сами на себе си какво представлява тя, тогава на вас ще ви бъде по-лесно да правите и прогнози. 60-минутна лична комуникация с мен. В този курс имате 1 час, който е включен в цената на курса. В този 1 час вие решавате дали да го вземете като 1 час напълно или на 2 части по 30 минути. Да речем, стигате 7-8 лекция, преценявате, че имате нещо, което много ви тревожи, много ви е важно, не желаете да го оставяте за края. Свързвате се с мен и се разбираме да си оговориме 30-минутна среща, в която да обсъдиме това, което вие имате като въпроси до този момент. Другия вариант е просто да си записвате, това съветвам и аз в видеята. Записвате си възможните въпроси, които имате, чуваме се в рамките на 1 час и обсъждаме всичко, което вас ви тревожи, не ви е ясно и не ви се изяснило напълно като обяснение, което според мен е невъзможно, защото наистина съм се раздала максимално в тези видеа и съм обяснила за едно нещо от всички страни, възможни на възприятие. Включително и така съм коментирала много пъти и кармичната астрология, нищо, че няма като урок в това ниво. Просто смятам, че има неща, които дори да се спрете и да не продължите в ниво напреднали да учите, в това ниво искам човека завършил тези знания да му дадат информация първо за него самия, второ да може да вижда какво се случва на небето и да има информация за себе си и да има обяснения относно движението на звездите към неговата лична карта. Членството в затворената група го разказах и го обясних. Сега самата програма, първата лекция е една от най-кратките лекции, тя е около 1 час и включва истории и характеристики на небесните тела и планетите. Това означава да разгледаме старогръцката митология, като, честно да ви кажа, когато аз учих астрология преди 9 години, първата лекция беше също история, старогръцка митология, беше ми много скучно, много не намирах връзка на самата лекция с останалия материал. Така се чувствах, си го спомням до ден днешен, първия си урок, си виках, Боже, какво правя тук? Нищо интересно не чух и не научих. Не, че старогръцката митология не е интересна, но някакси, когато тя е просто отделена, тя не се вижда като връзка с самата материя на астрологията. Аз обаче предпочетох да я направя така, че тя да има още в първата си лекция тази програма връзка,
Да, споменала съм старогръцките богове, защото ние е хубаво да знаем техния характер. Всеки старогръцки бог носи качества в себе си, носи характер, носи отношение, което реално ни дава възможност ние да осмислиме всяка една планета и всеки един знак. Тази старогръцка митология обаче веднага, още в първата лекция, съм я свързала с небесните тела и планетите, за да видите вие връзката още в първата лекция, защо тази старогръцка митология ви е необходима, за да разберете самите планети. Там съм споделила и много красиви снимки от места, които съм била, които са свързани с историята, с зачеването на Венера, например. Това го има в самата лекция. Втората лекция е зодиакални знаци и връзката им с планетите. Тук съм се опитала и съм сметнала за правилно да направя едно приливане. Ако имаме история на старогръцката митология с планетите, тук обаче искам планетите да ги свържа с зодиакалните знаци. Защото зодиакалният знак се представлява от планета и той има характеристиките и описанието на съответната планета. Много важна е тази лекция, защото тук в нея учим на пръв поглед неща, които знаем. Нали? Като започнете да я слушате, ще си кажете, естествено, че знам, че Овен е огнен знак. Естествено, че знам, че Телеца е земен знак. Че Ракът е кардинален знак. Това обаче трябва да се знае задължително, защото това е основата на астрологията. В следващ етап, тогава когато ние знаем стихиите на планетите и на зодиакалните знаци, кои са огнени, кои са земни, кои са въздушни, кои са водни, ние ще знаем кога планетите комуникират помежду си. Това става въпрос в лекцията Аспекти между планетите. Така че тук е много необходимо това нещо да се знае наизуст. Както и знаците, кои са кардинални, пасивни, подвижни, каква е тяхната роля, какъв е техния характер. Опитвала съм да обяснявам всичко като живи същества, защото ми се иска не да ги учите просто, а да разбирате каква е тяхната същност, какъв е техния характер и да имате в това спокойствие, фантазията наистина да ги разглеждате с любов и в пълното им разширение, което може да се случи. Може ли да погледнеш? Да видим дали има нови хора присъединили се. Не. И да чакат. Има едно човече. Аз виждам, че ми виси тук. Добре, благодаря. Третата тема е много интересна. И от 2 години насам съм променила програмата и астрологични домове. До сега винаги ми е била 10 или 11 лекция. От 2 години насам обаче я преподавам като лекция номер 3. Въпреки че звучи страшно, тя да бъде в началото на ниво начинаещи. Тя въобще не е страшна тогава, когато се разглежда когато трябва и както трябва. Защото астрологичните домове, чувала съм от клиенти всякакви описания от това е торта, това е кръгче, това са спици на колело и всякакви такива интересни сравнения съм виждала на астрологичните домове, но те реално са много подробна схема. Това е архитектурния план на нашия живот. И тук си представете, че всеки един дом си е отделно жилище, отделно домакинство на всяко отделно семейство. Ако се замислите, всяко едно семейство има своите порядки, навици, умения, възпитание на децата си. И аз смятам, че във всеки един такъв дом, планетите, които попадат вътре, те са дечица на този дом. И затова е много важно да знаем характеристиките и енергията на самия дом. Защото от него идва промяна в цялото тълкуване на самата планета. Ако ние имаме, да речем, в 4-ти дом, моя в кавички любим дом, 4-ти дом имаме Овен.
и имаме един Марс в Овен в 4-ти дом. Нали, гледайки Марс в Овен, той е в собствения си дом. Той е много силен там, борбен, устойчив, мотивиран, креативен, напорист. Нали, това е характеристика за Марс в Овен. Да, обаче, ако той се намира в 4-ти дом, в най-ниската точка на хороскопа, в зона, която владее знак Рак, това е дома на знак Рак, този Марс няма да се проявява като Марс в Овен. Давам ви един краен пример, за да разберете какво казвам. Когато в 4-тия дом там няма енергия, там има притихване, има неувереност, има скромност, има безпокойство. И всяка една планета, която попада там, по един или друг начин, малко или много, тя изпитва тези преживявания. Затова е важно домовете да се вземат на първо място, преди да започнат да се разглеждат самите планети. Защото когато разглеждам планетите, вижте, те са по 2 или по 3 планети нататък, аз казвам, че тази планета, ако се намира тук и тук, тя се чувства по този и по този начин и така се изявява. И това няма как да ви го разказвам, ако не сме имали урок за домовете. Нататък 4-та лекцийка имаме асцендент, десцендент, медиум цели и мум цели. Когато аз се обучавах, разделяне на такава лекция нямахме. Тази лекция, тези понятия, точките, най-важни от хороскопа, асцендент, десцендент, медиум цели и мум цели, се разглеждаше заедно с домовете, което аз смятам, че не е редно, защото самите тези точки, те са много важни и трябва да им се обърне изключително отделно внимание. Само да погледнем, че няма, появи се, изчезна друг човек. Така че домовете са важни. Асцендента и десцендента защо са важни? Асцендента е понятие, което така често чуваме. Прогнози по асцендента, нали, след 30-та година ще си бъдем асцендента, което не е вярно, или е вярно за много малко хора, така че не е вярно като цяло. Асцендента е нашата социална маска и начина, по който ние се представяме пред другите хора. Това, което ние казваме и слагаме като етикети на хората. Ако се замислите, отиваме някъде за първи път и веднага казваме, този ми е много приятен, много ми е така хубаво да общувам с него, или много ми е неприятен този човек, или този ми е странен, този ми е нахален, но тези думички, които ние слагаме като описание на хората. До голяма степен това се издава и се намира като информация от нашия асцендент. Зад тази социална маска обаче много често стои много различен човек и това е винаги противоположният знак на асцендента ни, който е нашия десцендент. Това е знакът, който стои в опозиция на асцендента ни и той казва какви сме ние в своята същност. Десцендента е важен също, защото той казва с какво имаме нужда ние да се занимаваме, за да се чувстваме пълноценни в живота си. Защото десцендента е нашата социална маска. То е онова, което ние отхвърляме психологически и смятаме, че да, то е наше, но то не е толкова хубаво наше. И то трябва да стои в сянка. Тогава, когато обаче ние усвоим урока, извлечеме извлека от нашия десцендент, тогава ние може да го приемем в живота си и тогава бихме се чувствали много по-добре. И осъзнати, и успешни, и така нататък. Затова това е важна точка. Той дава информация и за нашите партньори в личен план, какви хора имаме нужда да бъдат до нас. Така че отново важна зона. Само да видя, че още някой има. Момент да видим, че някой пак дойде. Да,
късно, но нищо. Я само виж бандикама дали работи. Така че имун цели и медиум цели, също две важни точки. Това е върхът на хороскопа и най-ниската точка от хороскопа. Най-ниската точка от хороскопа казва каква е нашата кармична заявка, наследственост, каква обремененост идваме. Както и имун цели казва към какво е хубаво да се стремим. Ако десцендента казва с какво е хубаво да се занимаваме, медиум цели казва какво, утре обръщайки се назад към живота си, да кажем, ние правихме онова, което искахме да правим и наистина в момента сме щастливи. Тук започваме едни лекции от 5-та лекция, следващите 4, свързани с самите планети, за да знаем в детайли какво представляват те. Като тук в първата лекция пропуснах да кажа, че с небесните тела, освен всички планети, тук имаме възли, имаме точки Локус Фортуна, имаме Хирон, имаме Лилит, така че там също имаме информация и за други небесни тела, които ние виждаме в нашите рождени карти и в първо ниво ще знаеме какво означават те. Слънце, Луна, Хирон, най-важните небесни тела, най-бързо движещите се небесни тела, имам предвид Луната и Слънцето. Хирон също, той е лечителят, какви са качествата на тези планети, какви са характеристиките и как те се чувстват в съответния знак. Във всеки един знак те се чувстват и проявяват по различен начин. Като разбира се, тук съм коментирала и в домовете как се чувстват, защото това променя тяхната характеристика спрямо планета и знак. Меркурий, Венера и Марс. Също бързи планети, като имайте в предвид, че Луната, Слънцето, Меркурий, Венера и Марс са планети, които директно могат да предават качества на нас. Мисля, това са планети, които описват как комуникираме, как мислим, как обичаме, как се обличаме, как действаме, как реагираме в кризисни ситуации. Това е планетата Марс. Всяка от тези планети има също характеристики, както по домове, така и по знаци. И те казват къде сме по-силни, какви функции имаме, къде имаме роля да бъдем в живота на съответния човек. Отново, качества и характеристики на планетите. Доста са подробни тези лекции, те са повече от час и половина тези. Като почнете от втора, почти всички са над час и половина като лекции. Имам и час и 50, някои от лекциите стигат. Но плюса, че когато те са видеа, вие можете да си ги спирате, да си ги гледате, когато на вас ви е удобно. И всичко, което изброих в началото на курса, че дали няма да се съобразявате с кой ден е курса, от колко часа започва, след това да се придвижвате в студа, да успявате да се движите абсолютно с вашето темпо. Така че тези планети са важни като лични качества на самия човек. От планетата Юпитер и Сатурн, това са първите външни планети, които нямат влияние на характера ни като цяло. Те имат влияние на нашия характер тогава, когато общуват с планетите в личен план. В смисъл такъв тогава, когато Юпитер общува с Венера, общува, се касае всякакъв вид аспекти. И Сатурн комуникира с нашето Слънце, Луна, Меркурий, Венера или Марс. Тогава те биха могли да повлияят на характеристиките на тези планети също. Но самия Юпитер и Сатурн, те имат по-голямо влияние в самите домове. Юпитер казва къде имаме да получаваме дарма, къде имаме да получаваме подаръци от предходните си животи,
а Сатурн казва къде имаме нужда да изпитаме предизвикателство, къде ни е трудно, къде имаме изпитания, които обикновено след 30-та ни година отпадат. Но там се изискват уроци, всички сте минали Сатурново завръщане, знаете между 28-та и 30-та година какво сте преживели, някои са преживели приятни неща, други трудности, всичко зависи, освен от това, което ни казват планетите, зависи и от нашите лични избори. И последните общи планети са Уран, Нептун и Плутон, какви са техните качества и техните характеристики. Също много съм разказвала всяка една планета за какво отговаря в нашия живот. Да знаете, че, например, сънищата ни са свързани с Нептун, че когато отидете на кино, вие сте под влиянието на Нептун. Когато си подготвяте ароматна вана, да речем, с някакви соли, това е под Нептун. Че когато говорим за Плутон, това са големите периоди на трансформация. Уран е свързан с мълниите, с електричеството, с ураганите, с природните бедствия, както и с инциденти. Просто да знаете, че всяка една планета присъства постоянно в живота ни и трябва да различаваме кога дадена планета и кога има влиянието на друга. Девета тема е една от най-дългите теми. Тя беше близо час, това е може би най-дългата тема. Много интересна тема, свързана с така наречените интерсептирани знаци. Предполагам всички сте виждали как в един хороскоп може да се появи знак, който не управлява дом или някакъв по-голям дом, да речем 60 градуса. И вътре започва от един знак, вътре има един друг знак и след това има трети знак, който захваща следващия дом. Тези заключени зони се наричат интерсепции, заключени зони в хороскопа, в които може да има планети, може да няма. Но дори да няма планети, те са допълнителна информация за дома, в който се намират. Подробно съм обяснила за тези зони, какви планети може да има в тях, как те се държат в тези зони, какво означава това. Баланс в хороскопа означава дали ние имаме предимно въздушна енергия, дали имаме предимно водна, като тук става въпрос планетите в знаци, въздушни, водни, земни, огнени и в домове, защото тук стихии не се добиват единствено през знаци. Те се добиват и през зоните, през които се намират. И сигурно познавате хороскопи. Аз познавам и мога за своя си да кажа. Аз имам изключително огромно количество на вода в хороскопа си. И рак и скорпион много. И земя. Козирог, дева и така нататък. На мен ми липсва въздуха. Аз нямам нито една планета във въздушен знак и във въздушен дом. Блазе. За кое ми блазе? Защото аз нямам вода. Извинявай, че те прекъснах, ама не можах да се държа. Извинявам се. Ами, да, там е обяснено. Само момент да видя, че някой ми пише и не мога да разбера. Сега ще видим дали има някой. Няма никой. Една жена ми пише, че не се свързва, Елена, но не знам защо не се свързва. Няма достъп до мен. Така че тук трябва да знаем в този случай, ако ние нямаме вода, какво означава това? Артроза. Какво ни взима, какво ни дава? Какво означава да нямаш въздух? Как физически това се изразява на едно физическо ниво? Когато нямаш дадена стихия. И тук в цялото това знание за баланс в хороскопа, защото има хора, които имат много огън, нямат вода или нямат въздух. Просто да знаете какво означава това. Тук обаче съм вмъкнала за първи път в обучението си, съм вмъкнала
информация за аюрведа. Това е много интересно, знаете, учение, което аз преди няколко години завърших един курс от такова обучение, което разделя човешкия организъм на доши. Вата, която е въздух, капха, която няма, тук някой пише, но след мъничко като затворя ще видя, извинявайте, за да не си затварям самия слайд за четене. Аюрведа много ще помогне в тази лекция да можете наистина да сте в баланс със себе си. Защото аюрведа, аз там, даже тъй като стана вече близо час, аз бях направила една много структурирана уърдовска програма от около 4-5 листа, в които обяснявам при липса на въздух, при липса на вода, как се проявява, какво усещате, как се чувствате, какво трябва да правите и какво не. Като тук какво трябва да правите основно е храна. Каква храна трябва да консумирате, каква да избягвате. Защото ако имате повече въздух, това е така наречената вата доша, която казва, че тя как се разбалансира, когато говорим, когато четем, когато пътуваме, когато не се заземяваме, тогава тя е в дисбаланс, в дисхармония. И тогава ние, ако си хапваме салатки, които са студена храна, ние продължаваме да допълваме дисбаланса на тази доша. И тъй като информацията беше огромна за четене, аз се задържах върху всяка една страничка и давах възможност, който има интерес, да си направи едни снимки на екрана, за да може да го има това като информация. Тук се говори за тип тахани, олия, какво е хубаво да се прави, нали, например, като масаж, като аромотерапия, като хранене. Много интересна информация и много полезна. За първи път я давам в курса по астрология, но сметнах, че е полезна в тази лекция да я имате. Следващата, 10-та, е свързана с ретроградните планети в нашия хороскоп. Много вълнуваща тема, която много хора така се вълнуват какво означава, като аз имам тази ретроградна планета. Да, те са отпечатък на нашите предходни животи и те казват какво не сме отработили, какво не сме успяли да смелиме отпреди. И в момента той идва на дневен ред, за да можем да си го припомним и да се изправим отново срещу този конфликт в нас самите. Тук за конфликт говорим, когато планетата е лична. Меркурий, Венера, Марс. Това са трите планети, които казват: Меркурий, имали сме и сме взимали грешни решения. Какво в момента можем да направим с това, как да го отработваме, как да бъдем уверени, защото когато на нас ни се налага да вземем решение, работва онзи спомен на душата ни, който ни казва: ти ще сгрешиш. Колкото плюсове има ретроградния Меркурий, аналитична мисъл, дълбоки познания, интересни преживявания, супер динамично мислене има човек. Той е винаги с една крачка пред другия. Тогава, когато обаче трябва да вземе решение, веднага се обажда този спомен на душата, който му казва: внимавай. И това е причина да разглеждаме ретроградните планети в това ниво, защото те допълват цялостното обяснение за рождената ни карта. Марс казва, че сме сгрешили с изборите си и не сме използвали правилно енергията си. В момента може да изпитваме страх да проявяваме енергията си. Венера – проблеми с любовта към себе си и приемането на другите. Отново съм разглеждала по знаци, какво означава, как се разглеждат тези планети за нас самите. Много интересна лекция следва 11 аспекти между планети. Това е най-сложната материя от всичко, което може да си представите в астрологията. Имате ли опит от аспекти?
Не. Не. Да, защото да, тук Светла казва да. Сега, когато аз се връщам на моето обучение, искам да ви кажа, че от урока за аспекти абсолютно нищо не разбрах. Не го разбирах това с аспекти в продължение на месеци, след като изкарах курса, защото аз 1 година изкарах първо ниво и следващата година изкарах второ. В смисъл имах време, нали, до второ ниво. Значи аз след като взехме тази лекция, аз след това в продължение на доста време не разбирах какво значи аспект. И за мен беше много важно в момента в курса да ви го обясня по най-лекия начин, по най-разбираемия, най-градивния, за да може наистина това да ви е ясно. Тук обаче съм избрала не да ви говоря за аспекта като аспект. Нали. Квадратурата е много лош аспект. Нали. Така твърдят дебелите книги, което аз не съм съгласна. Не съм съгласна, че Меркурий в Стрелец се чувства зле. Не съм съгласна, че Луната в Козирог е зле, защото по принцип не мисля, че в хороскопа ни има нещо лошо. Всичко, което е в нашия хороскоп, нашата душа е избрала то да бъде точно такова. И ние сме избрали да се изправим срещу това, дори то да бъде предизвикателство и да го превърнем в наша силна страна. По тази причина не смятам, че и дадения аспект е лош. Ние трябва да знаем той какво изисква от нас. И тук съм избрала да ви дам един чисто човешки пример. Може да ви се стори много забавна тази лекция, но ще се радвам, ако е така, защото искам такава да бъде, за да може наистина да разберете материята. Аспекта, например, не съм го обяснявала опозицията като опозиция. Дала съм за пример един човек, който желае да направи бизнес. Попаднал е на прекрасно помещение в центъра на София. На Витошка си е намерил едно хубаво помещение, което желае да развие, да направи свой бизнес там. Дали ще е кафенце, дали ще е сладкарничка, нали, тук няма значение това. Идеята е, че той започва да търси за тази си своя цел, започва да търси хора, които да го подкрепят. И тук разигравам ситуацията, в която той среща 4 различни хора и как хората реагират спрямо неговото желание. Това изразява всеки един аспект. Забавно и интересен е примера, за да може наистина да разберете защо един приятел му казва: "О, супер, давай, каквото кажеш, това ще правим." Това е тригона. Друг обаче му казва: това не е лоша идея, обаче хайде да отидем при моя адвокат да си поговорим, да си оформим едно договорче тук с лихвички, с срокове за връщане на паричките и така нататък. И аз нямам проблем да вляза в това приключение с теб. Това е квадратурата. Тя изисква от човека степенуване на идеята, работа по приоритет и слагане на граници. И вижте, в този случай квадратурата въобще не е лоша. Квадратурата като аспект е свързана с знака Козирог, а Козирога просто има нужда от време, от структура, от яснота и той няма проблем да стигне до своята цел. За секстила съм обяснила, за опозицията съм обяснила, но съм ви го разиграла като един театрален пример между хора в една и съща ситуация, различни реакции и всяка различна реакция изобразява различен аспект. Защото утре, когато ние си кажем тази планета комуникира добре с другата планета, ние трябва да видим те се разбират или не се разбират и другото, което трябва да видим на каква тема тези планети си говорят. И това е важно, тези планети, които домове в нашата карта управляват. И за това съм давала много примери. Тук имаме прогностични методи. Мой любим прогностичен метод номер 1 – прогресии и дирекции. Любим метод ми е, защото
както и при клиентите и с клиентите работя по време на консултациите, ги моля да си представят една дебела книга. Тази книга стои пред нас, тя е с дебели корици, с много странички, едни красиво изписани имена на корицата. Имената са имената на човека и разлистваме тази книга. В тази книга ще видим, че има много празни странички. Това са възможностите за наш личен избор. Как ние ще изберем да протече нашия живот. Това са планетите Юпитер, Луна, Слънце, Меркурий, Венера и Марс. Сатурн също ни дава избори. Всички останали планети, включително и прогресивните, и Слънце, и Луна, казват какво на нас ни е писано да се случи. И в тази книга, между всичките празни странички, ще забележите, че има наименование на глави. Нали? Има глава 5, глава 6. Глава 5 пише развиване на собствен бизнес, преместване в чужбина. Това са онези големи и значими неща, които на нас не ни се случват всеки ден. Но тези големи неща, те са написани от нашата душа и те имат на място в нашия живот, но те са казани точно кога ние да срещнем мъжа на своя живот, например. Има жени, които казват, аз съм на 37, 38, няма време за деца, нямам още партньор, но на тях им е писано на 39 да срещнат своя човек и всичко да си наваксат на време. Това говорят прогресиите. Какви периоди преминаваме, какво основно е писано в книгата на живота. Много любим метод, защото той е свързан с кармата на нашата душа. Просто ако душата ни е избрала човешко тяло, да дойдем тук на Земята и да преживееме нещо, самите прогресии казват какво душата ни има нужда да надгради, да преживее. Като урок, като предизвикателство, като подарък, би могло да бъде всичко. За транзитните планети казах, част от тях също говорят за писани събития, други ни дават възможност за личен избор. 14-та лекция е свързана с така наречения годишен хороскоп или соларното завръщане, къде да прекараме рождения си ден. Много често коментирана тема, къде е по-хубаво да бъда, къде е хубаво да си посрещна рождения ден. Разгледала съм и руската школа, и американската школа и съм дала своето лично мнение, защото аз обичам да уча от различни места, но винаги проверявам за себе си какво е вярно, къде е истината и аз развивам своята теория. Като в соларните завръщания съм активирала възможно 3-те най-лоши зони, които могат да се активират от годишния хороскоп, за да видя как те се преживяват. Защото има хора, които нямат възможност да пътуват, нямат време, нямат финансова възможност. И аз трябва да знам, когато те дойдат на консултация, какво означава това за техния хороскоп и за тяхната година. Това също ще можете да го правите след завършването на този курс. Като тук, ако има някакви въпроси, също си записвайте. Имате 1 час комуникация с мен. Може да обсъдиме, да видиме, да разгледаме примери. Ще бъде изцяло на ваше разположение. Между другото, в тази връзка искам да кажа, че до сега в рамките на тези 2 часа, в които е бил курсът, е имало теория около час и нещо и практика се е падала на човек не повече от 6-7 минути. На всеки човек отделно да работя с него, но с него сме работили в групата. Реално, ако един човек задава въпрос, всички останали чуват въпроса на този човек. И реално не съм могла да имам толкова лично отношение към всеки, въпреки че групите са били малки, докато в момента вие си имате своя абсолютно пълен 1 час на разположение, в който да зададете вашите въпроси и да бъда само с вас. 15-та лекция за първи път от много години е изтеглена от ниво 2
от ниво напреднали съм я изтеглила като последна лекция тук в медицинска астрология, 15-та лекция, защото смятам, че възможно е да има хора, които в този курс да преценят, че тези знания са им достатъчни. Те наистина са много богата информация, дала съм всичко от себе си, не съм спестила нищо, което знам и може човек, който не желае професионално да се занимава, да реши да не попада в ниво напреднали. В тази връзка съм прибавила и медицинска астрология, защото искам хората, завършващи това ниво, да могат да си изберат правилна дата за операция, да си изберат правилна дата да отидат на зъболекар за по-сериозна процедура, пък защо и не просто за една пломба. Кога да си сложат ваксина. Много важна тема за малки дечица, за внучета, за нас. Кога да си направят дадена манипулация, кои дни, какво дават като информация, кога може, кога не може, кой е най-добрия, кой е най-лошия ден. В момента има такава услуга, набиране на дата. Тя е доста скъпичка. Реално вие имате възможност след този курс тези пари да си ги спестявате и да си помагате на здравето. Така, след курса ще можете самостоятелно да разчитате натални карти, да правите прогнози по 3 различни метода – прогресии, транзити, соларно завръщане, годишен хороскоп. Като тук имаме 3 метода по 1 час. В ниво напреднали само за транзитните планети имаме около 4-5 лекции. Реално в ниво напреднали ние надграждаме и се фокусираме в елективна астрология, хорарна астрология, транзитни планети, прогнози. Така че реално в второто ниво задълбочаваме върху прогнозите, а тук слагаме основите на астрологията, домове, аспекти, планети, знаци и 3 прогнозни метода и медицинска астрология, които са ви абсолютно достатъчни за каквото се сетите да направите с вашите карти като информация. Ще получите сертификат за завършено ниво. Този сертификат, когато ние си направим единия час, представите ми последния тест, който, ако имате някакви трудности, ще го коментираме, ще ви помогна да се справите с него. Тогава аз издавам сертификат за първо ниво, изпращам ви го онлайн по имейла, вие си го разпечатвате и вече си го слагате където ви е по вкуса. Може да го ламинирате, може в рамка, както вече на вас ви харесва. Достъп до видеосъдържанията. Сега тук съм дала 6 месеца, но за групата в момента, която ще се формира до края на тая година, със сигурност достъпът ще продължи да бъде до края на 2026 година. Така че до края на следващата година ще имате достъп до видеята, за да работите с тях. Сега това е цялата цена на курса, която виждате. 660 лева, 15 видеа, единия час комуникация с мен, затворената група, тестовете, които имате, всичко. За улеснение обаче на хора, на които тази сума като плащане наведнъж е много, съм разделила курса на 2 части, като първата част е 8 лекции, втората е 7 лекции. И всяка една от тези части е по 330 лева. Вие можете в момента да си закупите първа част, когато сте готови, когато имате нужда да пристъпите в по-нататъчното си обучение, вече да закупите и част 2 от този курс, като по този начин може да си разделите самите разходи, за да не идват в повече на куп. Сега като плащане, моля само микрофончето някой си е пуснал да не ни е шумно. Плащането е по банкова сметка тук на фирмата Jupiter Astrology, основание записване по курс по астрология. И какво трябва да направите, след като, или ако искате първо може с мен да се свършите, да оговориме и друг вид плащане, ако вие имате нещо друго в предвид, или сте от чужбина, не ви е удобно и така. Получавате достъп до видеята.
Как? Единственото, което на мен ми трябва, са вашите имена, като име и фамилия. И другото, което имам нужда, ми е вашия имейл. Създавам ви профил, в зависимост от това, което вие сте закупили, първо или второ ниво, или целия курс, и ви изпращам парола за достъп. Тук, когато дойдете в моя сайт, това е моя сайт, имате курсове начинаещи, курсове напреднали. Имате и в последното меню, имате профил. Вижте, влизаме в профил. Аз съм създала тук един човек, за да мога да ви покажа. Момент сега да мога да вляза, за да ви покажа, нали, когато ви се даде паролата. Тук може да бъде и вашия имейл. Имейл или парола. Може и така, нали? Тук съм дала на този човек. Я да видим дали съм си запомнила урока. Да, ето, реално влязахме успешно, профила ви се отваря, този човек вече има достъп, нали, вие имате достъп и вижте тук отдолу са ви курсовете. Това е напреднали курса отгоре, отдолу е смисъл първа част, втора част, извинявайте, не напреднали начинаещи, просто на две части го разделих заради плащането, да може да ви е по-удобно. И тук реално, ето ги самите видеа. Курс за начинаещи астролози, ето ви ги видеата. Те са си с чекчета, 8 видеа са. И тук може вече да си кликате на всяко видео и да си гледате. Ето си стартира самата лекция. Пускате си тук play. Здравей, приятелю! Така, тя си стартира. Как да се върна само, за да ви покажа лекциите. Така, тук вижте, имате файл за упражнение. Отваряте си го. Ето ви го упражнението. И можете, ако искате, да си го разпечатате или изтеглите просто като файл, за да може да си работите по него и да упражнявате знанията, които са усвоени за този период. Ето, може да си го изтеглите. Така, как да се върна. Така. Сега, ако отидеме, в случая този човек си е взел и двете нива. Искам да ви покажа и другото ниво. Ето ви го, то стои отдолу. Така, влизаме в него. В момента вече имам курсисти. Ето го второто ниво. Ето ви ги, интерсепция на знаци, баланс в хороскопа. Я да видим, където ви казах, че е най-дългата лекция. Тя е час и 42 минути. И ето тук накрая. Здравей, приятелю! Добре дошъл в лекция номер 9. Днес. Ето тук мисля, че бях дала информация за... Тя е движение. Качествата й са и суха, лека, студена. Какво точно означава тя? Ето по този начин, за да може да си направите снимчици и да си го имате под ръка. Нали, какви тревоги, какви загуби, какво означава самата доша. Ще получите познание за аюрведа. И ето ви ги тук упражненията. Първото упражнение, което имате, тук е, нали, малко вече по-сложничко, но пък така доста полезна информация се дава. И финалния тест. Тук имаме вече една карта, която искам да видя как се справяте с нейното тълкуване, за да можем да сме сигурни, че този тест, който последен обобщава всички знания, ще ви даде и познанията да продължите в второ ниво. Второто ниво обаче не съм съгласна то да бъде в този вид, както първо ниво. Защото във второ ниво има изключително много практика. Там е напреднали астролози. 3 месеца е то като време. Групата също е между 6 и 10 човека. Физически адрес е площад Славейков, моят офис.
Тези, които не се намират на територията на София, се включват през дали ще бъде Zoom, дали ще бъде през Teams. Предната група беше през Teams, преди това през Skype, но те присъстват в момента по този начин, както в момента им споделям екран и получават видеа от курса, които им остават за винаги. Един път в седмицата е той, 2 часа е време траенето и тук имаме още 15 лекции, като този курс по принцип. Друго, което е важно да знаете, че до сега и двата курса бяха по 960 лева. В момента с начина, по който съм направила тези курсове, те излизат доста по-евтин. Напукна инфлацията и на всичко, което се повишава в България. Да, първо ниво от 960 и 660 с 300 лева е по-евтин и този беше 960, защото лекциите бяха 16. Тук вече с 15 лекции са 900 лева, но тук имаме много практика и няма как и не е редно да го правя на лекции, видеа, защото тогава, когато научим и тази материя, вече на живо, както Вили каза, ние ще си затвърдиме всичко, което имаме като знания. Разказах всичко, задавайте вие въпроси, които имате. Аз да видя тук, някой е писал, при мен е добре. Здравейте, Галина. Слънцето ми е враг. Аз бих искала да попитам Вения, курса за напреднали кога ще? Когато има хора за начинаещи астролози